Имаме за любовта на шеф Петър Михалчев и съпругата му Ина. Цвети Петрунова ще ни срещне с тях. 220 беше, аз сега ще намаля на 180. Заедно с Сусан и ще го завъртя. Ще пусна сакето да се топли. Рамо до рамо, от плетенето на рогоски за суши до всяко нестандартно хоби с привкус на японска кухня. Шеф Петър Михалчев и съпругата му Ина са смели в своите бягства към изтока, но и съхраняват любовта към родните корени. Здравейте! Каква е тази къща, която ни посрещате тук? Антична. Една моя приятелка работеше в ресторант и аз, минавайки покрай него, реших да се отбия да я видя. И в момента, в който слязах в ресторанта и се повдигна шубера и оттам се показа Петър. И беше ли красив той? Да, беше красив. А сега то не... тогава беше с дълга коса. Никой в момента не вярва, когато разказвам, че е имал коса до кръста. А тя имаше много хубави шампуани в тях за коса. И така си занесех четката за зъби, чехлите, хавлията и така. После се пренесахме пък от тях. Така че общо взето... Като катун си пътувахме. Катунът им облича скоро Ина в сватба на рокля. Започва живот изпълнен с изненади. Много съм изненадал. Падал съм от третия на първи етаж с комод с изчупени ребра. 7 болта и 2 винкела. Чупил съм си крак на рождения ден. Е, такива изненади и куп имах. Всъщност той пропусна репликата. Инче, гледай! И в този момент се метна на парапета и изгасна осветлението и аз видях добре. Аз си го правих сам. Първа кръв в рамо. Той непрекъснато изненадва с много ексцентричен. И май с възрастта това се обостри и става все по-ексцентричен. Така че съм, познавайки го, със сигурност... Точно пред телевизията ви, можеше първо на мене ми. Е, те всички, които те познават, знаят. Но и с незабравими малки моменти на щастие, като раждането на сина ти Марио. Как му съобщи, че ще имате дете? Директно. Той каза, че подготвя море с компанията, с която и до ден днешен се виждаме. И аз му казах, може би ще отложим това море, защото аз май съм бременна. Не, ти каза, да, обаче ние ще бъдем трима и аз, кой е Петър, кой ще е други. И аз съм малко, малко бременна. Да, точно така. Кой от двамата е по-строг с Марио? Той вече е доста самостоятелен. Тази година ще направи 19. Но винаги сме се старали да го възпитаваме. Аз малко по-така казармено. Нали? И мисля, че до момента доста добре му се отрази на дете. Той вече не е дете. Той е с една глава, може би, над мен. Има дисциплина, има характер, има самочувствие. Не го влече готвенето. Пробва се, поряза се и това го отказа, което окей. И обикновено за готвенето се грижа аз или Пепи, когато има време. Докато Марио расте, шеф Михалчев и Ина откриват собствено ресторанче, редица общи хобита и стават горди притежатели на 3 акита, а отскоро и на 2 бухала. Не, кажи в ресторанта как ми казват. В ресторанта? Да. Стария бухал ли? Да. Че нищо не ми отбягва от погледа. А, да, това е така. Може да не кажа, но след 2-3 дена... Само с влизането и точно като семейство Сови, вижда абсолютно всичко, кое не е на място, кое е сложено не както трябва. Те много леко се живее, точно казано, с Пепи. Още когато Марио се роди, той ми помагаше в абсолютно всичко. Не знам защо е с... А може би аз съм свикнала... Може ли се запала на цигарка? Ти си, да, така, си взема на цигарка. Да, да. А, то продължава така. Да, да. Има така създаден
образ на много страшен и така много лош, може би суров човек, а всъщност той е една душица. Аз съм, даже бих казал, доста разглезен. В смисъл, понякога не стигаме до консенсус, но каквото съм си наумил, и то става и тя не ми се сърди. Да, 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 точно така. Кой от двамата глари по-добре? Има нещо, в което е много по-добър от мен. Аз публично ще го призная, вече може да си спокоен. Гладането и шиенето на машина. Да. Но имам един пропуск с машината. Не знаех, че сутияни не се гладат. То стана ужас. То се залепи, беше без, гладане без пара. И вече знам, че сутиян не се глади. Да. Животът синхрон с стриктността и спокойствието, които са основна част от японската култура, често е несъвместим с родното ежедневие. Но точно тази стриктност в отношенията помага на двамата да вървят заедно вече 21 години. Кой от двамата е по-търпелив към другия? Кой от двамата танцува по-добре?